Всеки ден има значение. За мен, за теб, за нас. Защото здравето е сила. Здравето е живот. Животът е движение. За всеки един от нас. Здравейте! Вие гледате Здравен календар. Аз съм Магдалена Тодорова. Световният ден за борба с рака, който отбелязваме на 4 февруари, е инициатива, целяща привличане на вниманието към проблема и насърчаване на мерките за разрешаването му. Повече по темата ще коментираме с нашите гости в студиото, доцент доктор Николай Цонев, началник на клиниката по медицинска онкология, и доцент доктор Елеонора Димитрова, онколог в същото звено на Университетската многопрофилна болница за активно лечение Света Марина Варна. Здравейте! Здравейте! Преди да започнем разговора по темата, нека да видим историята на Любомира Славова. Колеги, моля видео. Благодаря на живота, че ме научи да съм силна, може би. Макар и да съм била, той ме научи да съм още по-силна. И рак. Където и да ходих през цялото време, аз съм била с усмивка. Душата не може да е плачела, но аз навсякъде бях с усмивка. Аз съм късметлик. Рака за мен не е смърт. Рака е диагноза. И когато човек го чуе, не трябва да казва края с умирам. Медицината е много напред. Трудният ни разговор беше, когато извиках, че да й кажа, че мама на следващия ден ще бъде без коса. Това може би е един от най-трудните ми моменти. Болката на другите е по-голяма от на нас самите, поне аз така мисля. Със сигурност майка ми и баща ми го преживяха изключително тежко. Баща ми, особено когато ме видя, когато се върнах, нали, без косата, той плака като малко дете на масата. Втория път, не рака да ме убие, а депресията щеше да ме убие. Това е по-страшно от рака. Депресията. Еми, ветеран съм 2 пъти за 5 години. Как преборихте рака? С усмивка. Всички ме знаят като много силен човек. Силен, усмихнат, борбен. Понякога да не казвам, че съм била и душата на компанията. Един хубав ден, летен, 2016 година, с приятели на Крапец, страхотен следобед, пребрахме се във Варна и на следващия ден сутринта станох и нещо се задавих. И когато се задавих, закашлях, се пипнах така, ама без да натискам. Просто нещо ме накара да пипна гърдата. И усетих 2 топчета. Но не им обърнах внимание. Доктора, когато погледна снимките и каза, тук трябва спешна операция, може би ще се наложи отстраняване на гърдата. И аз като чух и си казвам на къла, този човек не е добре. Просто не можех да го, още да го приема, да го повярвам, още не ми е минало нещо такова през главата. Разплаках се, тръгнах се, обадих се на мъжа ми по пътя. Сещам се как вървях, даже къде бях в двора на болницата, точно на кое място бях. Мисля, че му казах, че имам рак, че са ми казали, че трябва да ме отрежат гърдата. В него момент аз не плачех, че ще умра от рак. Плачех просто, че ми падне косата. Аз не можех наистина да го промея, че аз умирам. Аз никога не съм се чувствала зле на мен. Никога нищо ме е нямало. Не мога да кажа, че ме е боляло тук или нещо. Не. Аз живех толкова пълноценен живот. И до ден днешен е така. Макар и след 5 години. И минала 2 пъти. Заминах на операция, като аз си мислех, че като легна на в операционната и когато се събуди, аз вече ще имаме гърди. Да, ама не. Нямах гърди.
Но въпреки това всичко го приех с усмивка. Беше ноември месец, край на ноември ми беше операцията. Мина благополучно, беше всичко окей. Дойдох си в България, по Коледа имам рожден ден. Празнувах нова година и на 2 януари ми беше първата химия. През цялото време си правих много снимки. И дори ме има, когато влизам на първата химия, пред отделението съм вдигнала ръката и с голяма усмивка влязох вътре. Моя брат учетка ми каза, видиш ли червеното лекарство? От него пада косата. И в момента, в който закачиха лекарствата, бутнах жената, е така я бутнах. И понеже не мога да говоря турски, соча и горе банката, дърпам си косата и тя поклачи главата, че това е да. И тогава се разплаках за пореден път, защото на мен ще ми падне косата. Химиите не са точно така, както го дават по филмите, че фащаш коса и целият кичур ти остава в косата, в ръката. Да, пада, доста е обилен косопада, но не както е по филмите, наистина. Нали исках, примерно виждам косъм, искам да го дръпна, той повлича следващия и на втория, на третия ден реших да си махна косата. Исках се да вмъквам, нали, когато говоря с някой друг, че мамичка ще си обръсне главата, за да има гъста коса. И я извиках. На 14-тия ден, мисля, че беше 13-14-тия ден, сутринта като станах и просто направих така, ръката ми наистина е тук, имаше и доста коса. Вече това беше падане, започваше падането на косата. Сложих перуката и тя влиза и къде е мама? И те казват горе. Идва тя и аз съм седнала на спалнята. Ма, поръчах се естествена перука, но като стане естествената, бях с изкуствена. И само отваря вратата. Колко си хубава, ти си моята мамичка и си най-хубавата. Идва да ме милува и подига така бретона. Иска да я свали. И също време иска да я свали, обаче не смей. Викам, искаш да я махна? Не, не, не да и такава стресирам. И хванах пръщчета. И я свалихме двете. И като я свалихме, и тя направи. И само помилува е така по главата и вика, моята мамичка пак е най-хубава. От татка има една бележка, на която пише, сложил съм и на хладилника, за мамичка, да оздравее бързо, винаги ще бъдем ръка за ръка, аз и мамичка, и ни сърца, и то е едно лище, което даже е скъсано. Така го е намерила тогава, но аз го пазя. Има много по-млади момичета от мен, с много по-малки деца, им се случват тия неща. Така че аз пак съм щастливка, аз пак Господ ме обича и ме пази. На едната снимка, когато влизам на операция в Турция, съм седнала в мъжа ми и си правим двамата селфи. На снимката си личат сълзите му в очите. Аз съм с голямата усмивка, но той никога пред мен не се разплака. Със сигурност, убедена съм в това, че е плакал, но пред мен не. Втория път. Това става 2019. Какво си спомняте от момента, в който тя ви каза, че имате образование? Дойдох бях сама с колата, беше късно вечерта. Валеше дъжд, паркирах отпред пред блока и плачех в колата. Плачех, защото просто ме беше яд. Не плачех заради това, че имам образование. Беше ме яд, че аз се доверявам едни хора постоянно на прегледи и разчитам на тия прегледи и в един момент ми казват, че аз имам старо образование. И нищо не можех да направя. Какво мога да направя? Нищо. Всичко пак ми беше с усмивка на момента, в който ни затвориха границите и обявиха пандемията. И не знаех какво трябва да направя и какво да направя. И от тук дойде страха. Не знам защо.
по-скоро изпаднах в депресия. Само че аз не го знаех, че съм в депресия. Винаги съм се чудила какво е паникатака, как така тия хора не могат да ги владеят паникатаките. Е, дойде ми на главата и това. За жалост, дъщеря ми изпита всичко. Моите нервни кризи, нервните ми състояния, всичко преживя тя. Това е най-гадното. Като че ли с рака нараних много нея, макар и малка. Имаше ден, в който лежах на спалнята, вратата отворена, пердето се вейше, защото беше много хубаво времето. И просто исках да се хвърля, имах да полетя, исках. Само че си представях не, че не мога заради нея, че нямам право заради нея, защото всички така ми казваха, нали, ти имаш дете и нямаш право. Просто си представях това дете какъв ужас ще изживее, защото е сама тук вкъщи. Майка ми, баща ми и мъжа ми, милите, да са живи и здрави, отнесеха доста. И ме заведаха в манастира Света Мина. Много бях чувала за този манастир и исках да ида там. И наистина, когато бяхме през времето, което стояхме, много плаках. Но после, като тръгнах оттам, се чувствах някак си лека. Говорих си с отчето, чувствах се някак си лека. И сама си давах кораж, си казвам, аз какво правя? Когато приключиха терапиите, се върнах и живота си беше по-старому. Чувствах се много добре, бях много слаба. Аз винаги съм била слаба. Сега съм с 20 кг отгоре. Това много ме мъча, ама нищо не мога да направя. Колкото и да се старая, колкото и да се ограничавам. И на мен ми се еде, но гледам, не го правя, защото аз с ограничение съм така. Ако се отпусна, не знам. Това, че давам кораж на много хора, момичета, това ме прави щастлива и някакси ме зарежда. Казвам, че на мен ми няма нищо, аз съм щастливка. Просто това беше преко като една плюмония, само че малко по... Лечението ѝ беше по-дълго. Заснехме историята на Люба благодарение на фондация Една от 8, която работи за ранното откриване на рака на гърдата и достигането до жени с диагноза, като предоставят безплатна информация, психологическа, емоционална и практическа подкрепа. Те помагат на заболелите и на техните близки да поддържат добро качество на живот и да продължават да бъдат успешна и пълноценна част от обществото. Доцент Цонев, какво показват данните за разпространението на заболяването в България? Аз бих почнал в световен мащаб, за да бъде по-ясна тежестта на това заболяване. Новодиагностицираните пациенти са около 20 милиона случая годишно в световен мащаб, като смъртта, свързана с онкологични заболявания, стига около 10 милиона. Също така е важно да се знае, че риска за да се развие онкологично заболяване през живота е 1:5, което означава, че около 20% от всички хора на Земята някога ще развият онкологично заболяване. А около 5%, 10% биха загинали от развитието на това онкологично заболяване. За България статистиката не е много точна, но имаме ориентировъчни данни. Над 200 000 са регистрираните онкологично болни пациенти, а новите случаи са около 30 000 годишно и смъртността е около 15 000 случая годишно, която е свързана с онкологични заболявания в България. Доцент Димитрова, кои са основните рискови фактори за развитието на ракови заболявания? За всяко онкологично заболяване си има специфични рискови фактори, но като цяло повечето от тях засягат някои основни неща. Наследствеността за някои видове заболяване е важен фактор. Освен това, начина на живот, като това включва физическа активност, начин на хранене, рискови фактори в графата на вредни навици, употреба на алкохол, тютюнопушене
И разбира се, някои основни така елементи от работната среда могат да се окажат рискови фактори. Като цяло това сякаш са най-важните рискови фактори. Европейската комисия всъщност начертава определени мерки за ограничаване на разпространението на болестта, сред които са именно тези рискови фактори, които вие споменахте, като тютюнопушене, намаляване на употребата на алкохол, разбира се и чистотата на въздуха също влияе, но сред диагностицираните има немалък процент от хора, които водят здравословен начин на живот. Как можем да коментираме тези случаи? И доцент Димитрова спомена, че в основата на много от случаите стоят генетичната предразположеност. Това е фактор, който няма как да бъде избегнат. Още повече, че факторите, другите вредни външни фактори могат да се ограничават, но те не могат да бъдат заличени напълно. Също така има и някои природни фактори, които не може да бъдат избегнати, като слънчевата радиация, има замърсяване с радон. Важен фактор всъщност е и някои вируси, които са свързани с развитието на онкологични заболявания. Класическият пример е папилома вируса. Така че ограничаването на замърсяването и на вредните фактори е едно, в някои случаи може и профилактика, например ваксинацията против папилома вируса. За наследствения фактор клиниката по медицинска генетика в Света Марина дава една възможност за изследване именно на тези фактори. Да, някои тумори са свързани с различни наследствени синдроми. При колоректалния карцином има редица такива състояния, които водят до повишен риск от развитие на онкологични заболявания. Класическият пример с брака мутациите при карцинома на гърдата, но голяма част от случаите са спорадични случаи, но възникнали некласифицируеми мутации, които няма как да бъдат предвидени или не са идентифицирани като такива. Доцент Димитрова, кои видове на заболяването са най-широко разпространени в България? Каквато е статистиката и в световен мащаб. Рака на гърдата е най-често срещаното онкологично заболяване сред женския пол. Рака на белия дроб е най-честата, една от най-честите диагнози при мъжкия пол. Рака на дебелото черво е с еднаква честота и при двата пола. Тези три вида карциноми са най-честите болести, с които се срещаме ние и пациентите. Отново по данни на Европейската комисия се очаква удвояване на случаите на рак до 2035 година. Каква е превенцията? Естествено, водещото е избягването на рисковите фактори, които споменахме. От друга страна, първичната профилактика е водеща, но по-нататък при развитието на онкологични заболявания изключително важно е и ранното улавяне на тези състояния и възможност за радикално лечение при тези пациенти. Това са и рутинните профилактични прегледи, които за съжаление са само за някои видови карциноми могат да се осъществят. Това са карцинома на простатата с туморите маркери, над определена възраст колоноскопиите при карциномите на дебелото черво, също и профилактика на карцинома на гърдата. Какво трябва да направи всеки един от нас, за да бъде спокоен, че дори да заболее, неговото болестта ще бъде открита на време и диагнозата ще бъде поставена в началните стадии? За съжаление, не всичко е в ръцете на пациента и на всеки човек. Част от случаите болестта се открива късно, въпреки всички предпазни мерки, които смятаме, че сме взели ние, близките ни, лекарите ни и така нататък. Но какво може да направи всеки? Може да спазва до някъде колкото са неговите разбирания за това здравословен начин на живот. Ако знае за известни рискови фактори, свързани с храненето, да се опита да избегне тези нездравословни храни. Повечето млади хора вече знаят, това са консервирани, пушени, по специални технологии, обработени на скара, барбекю и така нататък, червени меса и сякаш този начин на хранене става все по-разпространен здравословния. Ако може да ограничим вредните фактори от наша страна, тютюнопушене, употреба на алкохол, физическа активност, много важно, обездвижването също е сред рисковите фактори за развитие на карцином. И от друга страна, най-важното е човек, ако забележи, че има проблем,
бързо да се насочи към неговото уточняване, да не го отлага във времето от страх, от неглижиране, от идеята, че не е нещо сериозно. Просто всеки един проблем би следвало по най-бързия начин да бъде уточнен. Дали е безобиден или просто има своето решение в някакъв аспект. Доцент Цонев, каква помощ могат да получат заболелите в университетската болница Света Марина Варна? Като университетска болница ние предлагаме комплексно лечение. Мултидисциплинарни екипи помагат на тези пациенти от поставяне на диагнозата, през хирургично лечение, лъчево лечение, както и при нас медикаментозното лечение. Лечението е комплексно. Това е всъщност и едното, основното предимство на тази структура като университетска болница, че към всеки болен се подхожда индивидуално, персонално и мултидисциплинарен е подхода. Още от момента, в който болния бива поставен на обсъждане пред общоболнична онкологична комисия. Оттам тръгва цялостната стратегия за неговото лечение, кой метод след кой. И така може да се каже, че цикъла е затворен, така че може да се получи всякаква помощ. От поставяне на диагноза до адекватно съвременно лечение. Ежедневно работите с онкоболни пациенти. Какви са предизвикателствата на работата? Предизвикателствата са най-разнообразни. От това да им поднесем диагнозата, да ги мотивираме да се лекуват, както и да преодолеем разочарованието от неефективното лечение, защото в много случаи, за съжаление, особено пациенти, които са в четвърти стадии, заболяването рано или късно избягва от лечението. И ние трябва да намерим оптималния вариант, който да я дадем от една страна качество на живота, от друга страна и ефективно лечение, когато не всичко става. И на фона на България, знаете, и допълнителните административни тежести, които важат за цялата страна. Доцент Димитрова, за вас. Ами, както и от репортажа, и от филма с тази пациентка стана ясно, че тази диагноза всъщност е диагноза, която се оказва проблем не само за самия болен, и за всички около него, за децата му, за близките му. Нейният проблем с косата е само един от малкото проблеми, които за съжаление съпътстват лечението на тези заболявания. Има много други неразположения, дискомфорти, които тези болни изпитват също така и техните близки. Видяхме, че с превръзка на ръката, отока на ръката е също един проблем, който засяга много жени с рак на гърдата. Така че първо семейството да приеме диагнозата, освен самия пациент, и след това куража да започнат борба с проблема и болестта. Както от страна на болния, така и от страна на неговите близки. Има ли пациенти, които отказват лечение след като научат диагнозата? За съжаление, има много пациенти, особено в България, със сигурност с по-висока честота, отколкото в другите държави в Европейския съюз. А има и такива, които са отказали диагнозата, поставянето на диагнозата, и идват година, примерно след когато са получили първите симптоми, в твърде напреднали стадии, при които ние бихме могли да им помогнем по какъвто и да е начин, освен единствено палиативните мерки, които са временно подобрение на качеството на живота. Така че, за съжаление, има много и отказват лечение. Има и много, които преминават към различни, в кавички, алтернативни методи, които, за съжаление, също водят до трагични резултати. Какви са вашите наблюдения? Това е така. Първо, някои наистина с самото поставяне на диагнозата решават по някаква причина, че или са възрастни, или са болни от други болести, или пък искат да изживеят остатък от дните си такъв, какъвто е в момента. И по тази причина отказват лечението, въпреки нашите усилия да ги убедим, че всъщност нашата цел е да им осигурим и добро качество на живот наред с лечението. Освен това, други отказват тази битка поради именно тези неща, за които спомена пациентката. Някакъв дискомфорт изпитан след първите срещи с нас от лечението и така нататък. Там вече
От една страна е самата психика и нагласа на човека, от друга страна е и контакта между лекуващия екип и пациента. Важно е да кажем, че Люба, чиято история видяхме, не е пациент на университетската болница Света Марина Варна. Нейната история, между другото, ще имате възможност цялата, защото сега видяхме част от нея, да видите скоро на сайта на Movie TV. Какви са вашите препоръки към пациентите? Те идват при вас след научаване на диагнозата. Най-важната, това вече го споменахме, да не се страхуват от поставяне на диагнозата, защото всеки притеснителен симптом, който е отложен дълго време, води до изключително затруднение по-нататък в поведението ни. Първото е да не се страхуват пациентите от поставяне на диагнозата. Колкото по-рано, толкова по-добре и за пациента, и за лекуващите лекари, да не попадаме в такива ситуации и разговори с пациенти, които нито те, нито и ние искаме да сме в тях. Мисля, че това е водещото. Естествено, здравословният начин на живот, доколкото могат да го спазват, всички правила за здравословен начин на живот помагат. Също самонаблюдението, особено при жени, при всяко едно опипване на някакъв съмнителен участък от гърдата, профилактични прегледи, ехомамография, мамография, в зависимост от препоръките и възрастта на жената. Всяко един генитален дискомфорт също бързо уточняване, тъй като нараства делът и на гинекологичните, онкологични заболявания, също понякога отлагани във времето проблеми. Така че по най-бързия начин връзка с лекуващ лекар. Личен лекар ли ще е той, хирург ли ще е, просто да бъде пациента канализиран в диагностичния път, след което вече нещата са по-лесни, колкото по-рано се открие проблема. Благодаря ви много за това гостуване. Ще ви очакваме отново в студиото. А вие останете с програмата на Movie TV.